Здравейте, аз съм Виктор Костадинов и съм ръководител на R&D звеното към образователния отдел софтуер. Занимавам се с менеджмент в образованието от малко повече от 2 години, започвайки като ръководител на екип, а след това като директор на образователния отдел. В наши дни всяка една фирма или организация използва в различна степен Microsoft Excel, но не всяка компания успява да реализира пълните възможности за автоматизация и оптимизация на работния процес, които тази популярна програма крие в себе си. Именно за това създадохме модула Microsoft Excel. Ефективното използване на Excel се счита за едно от най-полезните и незаменими умения, които може да предложите в помощ на своя екип. За да изградите тези умения, ви предлагаме този модул, който се състои от два курса – Microsoft Excel Fundamentals и Microsoft Excel Advanced. Той е подходящ както за напълно начинаещи, така и за тези от вас, които имат някакъв опит или представа за възможностите, които Excel предоставя. Първия курс Microsoft Excel Fundamentals има за цел да положи основите и да предаде на участниците необходимите знания, за да могат свободно да работят с най-често използваните функционалности на софтуера, за да разрешават конкретни задачи от практиката. Ще започнем с базови неща, като запознаване с елементите на интерфейса и работа с менютата, въвеждане и организация на данните, ще продължим с математически и текстови функции, форматиране на изгледа и форматиране на таблици. В следващия курс Microsoft Excel Advanced ще надградим уменията, придобити от първия курс, като тук ще отдадем повече внимание на техники за обработка и визуализация на данните, които да ни помогнат да ги представим по-добре или по начин, който да е по-удобен за вземане на бизнес решение. Част от основните теми ще включат работа с диаграми, анализ на данни и един от най-мощните инструменти в Excel – пивот таблиците. Затова, ако искате да разгърнете пълния потенциал, който Excel има, и да подобрите собствения си работен процес или този на екипа, който ръководите, нашия модул Microsoft Excel е това, от което имате нужда. Запишете се още днес!